Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Васил Шулев, доколкото успявам да видя, пита дали има в задната част на автомобилите от Формула 1 елементи, които са подвижни, и под крилото, и в пода на колата, дали нещо подобно се случва. Онова, което може да се каже по този въпрос е, че чисто така регламентирано подобно нещо няма. Тоест елементите трябва да са от аеродинамична гледна точка неподвижно свързани с основното тяло на автомобила, не могат да имат някакво изменение на формата. Знаете, че има изключително много процедури. Последната техническа директива от Сингапур за позицията, която не би трябвало да се променя, и при движение с по-висока скорост, при по-голямо натоварване и всичко останало. Все пак, всеки материал, всеки елемент има някакви възможности за огъване, за промяна на формата при определени натоварвания. Това също се отчита. И това е възможността, която има за някаква подвижност. Но нещо, което примерно има както DRS системата, просто не съществува и не би трябвало да съществува. Сега за следващото поколение автомобили, тогава, когато влезат в сила новите правила, ще има активна аеродинамика, да видим каква точно ще бъде тя, нали, дали промяна на ъгъла на атака на цялото крило, какво точно ще може да се затварят ли шлюзите за охлаждане на батериите и така нататък. Много варианти съществуват в тази посока, но в момента няма разрешение от FIA за подобен тип елементи. Значи, на времето Ньюи и Патрик Хед, си спомням, в Уилямс бяха направили горните носачи на задното окачване с един общ профил, който при различните натоварвания променяше позицията си, и тогава, когато колата тръгваше да спира, задните рамена се повдигаха, така че се образуваше едно крило, което да притисне задницата. Такива елементи, това е пасивен тип аеродинамика, но дори и това е забранено. Сега всички профили имат определени размери, определени качества, на които тя да отговаря, така че подвижна аеродинамика няма. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.